Здравейте, Василев, и нещо видео ще свиме на Into the Dead, после малко Shadow Fight. Просто малко. Ще дойда отново, когато играта.
направя нещо. Вече купих се. О, просто. Собі. Той хард, обаче.
много оръжие. Ще ви колко трябва. Много добър. Това е тъпите шураки. И друг. И като съм го имал много просто невероятно. Хе-хе, да. Ха-ха. Ще си купим броня. Нова броня. Знам, че стана интересно, обаче... Аз ще... Ох, това ще е много тихо. Тежко, колеги, обаче. Добре го
Добре го бих хора. Ей. Файт. Ще го има. Бихме. Ай. И по него малко броня. Ой, имам 2 минути. Ще 3, 2, 1. Хора, бихме демон. Демон. Боже. Аз ще го довършим. Аз забравих за това довършване. Кофти. Бързо екзит. Не. Също трябва. О, не. Кажи ми, че цели метро. Човек, много.
Сега бихме един демон. И това ще е всичко от този епизод, хора. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, ударете лайк.